Ето ни отново пред балансера. Този път ще пробваме витло Master Air Screw с размер 9x5 инча. Тази марка съм забелязал, че е доста небалансирана. Често се налагат големи корекции. Първото, което ще направя, е да махна тази лепенка, която със сигурност би ми пречила на правилния баланс. Поставям витлото на двата конуса. Внимателно поставям пружинката. Метална шайба и гумен стопър. Така. Поставяме витлото на балансера и веднага виждаме коя е тежката част. Проверяваме за всеки случай с ръка. Очевидно лявата за мен част е малко по-тежка, което означава, че ние ще изпилим нейният неатакуващ тръб. Съвсем леко, както казахме с ножчето, внимателно. Обратния ръб на атакуващия. Няколко пъти. Не. Така, проверяваме веднага. Забележете това клатене като люлка. Това е защото хъба на тази перка не е добре балансиран, точно ефекта, който търсихме, за да ви покажа как се прави това. Съвсем леко имаме още дисбаланс в тази половина, затова ще отнема още малко материал. Загладете го внимателно, искаме нашето витло да е с идеална повърхност. Като внимателно премервате всеки няколко изтърквания, да не отнемете прекалено материал. Така, продължаваме да сме тежки, небалансирани. Така. В момента витлото застана почти наполовина, по 45 градуса, което означава, че тежката част е тук долу. За целта трябва от горната страна на хъба да поставим, обикновено се слагат капки лепило циан акрилат, като това аз използвам лепило с фиксатор, за да може когато капнете една капчица, веднага да и изсушите и така лесно да премерите. За момента няма да слагам циан акрилат, а ще сложа просто някаква лепенка, само за да покажа какво имам предвид. Така, както виждате, нашата перка вече доста по-спокойно започна да се движи. Вдигаме едната лопатка нагоре. Перката се обръща. Сега вдигаме другата лопатка нагоре. Тоест, независимо коя от двете лопатки е нагоре, винаги перката се стреми да застане хоризонтално. Както казахме, това означава, че долната част на хъба е по-тежка. В случая трябва да сложим още капки лепило или още лепенка. Имаме напредък вече.
Отново леко шлифоваме тежката част. Както казах, колкото по-далече от центъра, толкова по-малко материал трябва да отнемете. Проверяваме отново. Вече е почти хоризонтално витлото, т.е. съвсем малко още трябва да бъде отнето. Както виждате, в момента е изключително стабилно. Завъртаме наобратно. Също изключително стабилно. Сега вдигаме едната лопатка нагоре. Тук обаче имаме движение. Тоест все още долната част на хъба е по-тежка. Проверяваме това като завъртим другата лопатка нагоре. Сега трябва да получим обратно въртение. Ето го, да. Тоест тежестта, която сме сложили горната част на хъба не е достатъчна и долната част все още е по-тежка. Понякога хъба на витлото е доста дебел и може да постигнете намаляване на теглото му, просто като го изпилите с дремел или с шкурка или с ножче. Това също е възможно, но трябва да се внимава, защото някой витла има доста тънък хъб и по този начин може да го счупите. В случая това е доста дебело витло. Аз просто ще добавя още тежест на хъба, т.е. едно добавяме още капчица лепило или няколко капчици, за да можем да получим подходящия баланс. Така, добавихме още лепенка. Проверяваме, централният баланс е добре. Проверяваме страничния баланс. В момента той е идеален. Проверяваме и другото витло. Другата лопатка. Има съвсем леко колебание, но остана. Така че нашето витло вече е балансирано. Както видяхте, освен двете лопатки, трябва да балансираме и хъба на перката. Направих това само за демонстрация с лепенка. Това нещо в полет няма да издържи. На нейно място трябва да поставите една брой капки от подходящо лепило или епоксидна смола. Аз лично използвам това лепило, защото може да засъхва доста бързо. Слагате няколко капчици с фиксатора и втвърдявате веднага. И по този начин получавате балансирано витло. Какво ви помага балансираното витло? Освен, че няма да разбие лагерите на мотора, то помага също така и мотора да развие максималната скорост, за която е предвиден, като по този начин ще получите по-добра тяга и на модела. По същия начин за електрическите турбинни модели балансирането на импелера е изключително важно за постигане на максимална тяга, но там, за съжаление, това балансиране се прави много по-сложно и такъв тип балансър не е подходящ. Това ще го покажем в някои от нашите следващи филмчета. Това беше всичко от мен.